Здравейте, Октоподи, аз съм Томар Лекс и тук съм да играем Страйф пак. Играя с Рук, той играе с Рей, още не е заредил, защото излезе от играта и трябва да зареждаме много. Общото е това, чао. Няма чао, няма чао, има не. Ти в предишния клип каза чао, няма чао. Нищо. Аз пък съм Ще скопирам лисица. каквото съм казал. Аз сега съм лисица и след малко... Нали катерица е? Каква ти лисица? И нали Фоксбой у мен. Нищо. И след малко ще почна я да Ще сня. той е катерица. Не е лисица. Лисица има. Не, лаги ме, излагаме. Лагма. Ще почнем по-късно, защото нали иска да почна от рана, ама то се не беше заредил и... Ама ни бях заредил, ма! Аз стрелям глави по тях. Да, той стреля глави по тях. Глави! Стига сте твоите глави. Ако точно толкова ти хареса с жени за тях. Но ако можеш и с тях, аз какво да правя? Говоря си така и те. Сега Просто. ми... Няма да играем на нищо ново, само това ще играем. Да. Така да знаете. Ако няма да снимаме, ако не снимаме, това е причината, защото няма да играем нищо ново. Само единствено Страйф. Здравейте, потребители, пак съм аз Фоксбой. Не, Фоксбой, той лъжи! Аз съм Фоксбой и Близо. съм с камера, както виждате. Не, аз не виждам. Ами ти не виждаш, защото си бот и така играем Skyrim или какво? А, не Skyrim! Не знам какво беше, ама нищо. Skyrim. То полезно. Другата Играта не се Аз знае. го казах при колко секунди. Играта не се знае коя е, но нищо. Мистерия. Що Върмеля има картинка на гълъб? И реших да снимам с камера, както хубавите ютубери, той не снима с камера, защото му е щупена. Не, защото му е щупена. Мога да пусна, ама ще видите едно петно ето и то. Да, едно петно е някакво едно, айде. Едно. И готово. Така, фейскам, чуди приказ. Да. Така. Мудрай. Николай, момче. Идете. Нападай Николай, умна. То си не е умна. Не знае какво трябва да напада. О, взех кил. Томчо бомбончо взе кил. Томчо бомбончо. Така. Ако се виждам грозно, какво да правя, такъв е живота. Просто е грозен. Или ми... Не, просто камерата ми е бъгната, не знам. Ама аз не знаех, че стои тяхното, ме убиха ма. Не знаех, че е тяхното. Но не показва това. Фах ти оправданието. То тъкно свети в червено. О, може би нашето. Не знам. Не знам дали нашето свети с червено. Не знам, и аз не знам. Ами, курвата гръмна с кука. Ще го гръмна тази кука. Върмилян! Не, няма да казвай Николайча. Николайче, байто момиче, няма да казвай тук. Спарух е тука! Спарух ли? Което са спарух. Там е едно детенци. Дет ражда. Дет раждали. Да. Не, Николай, не идете, ще ръва. Николай! О, как ми Бъшко взех ни взе кил? кил. Бъшко ни взе кил. Как ти взех кил, подявате? Умри! Видя му не оттада си дошъл, сега ще изям. Точно. Точно. Ама, таман той ще да кажа. Ако не знаете. Вече цели 3 минути. Цели 3 минути играта не е почнала и той е катерица с лазер. Цели 3 минути го мислех той нещо, какво да кажа и нищо не казах. Ще умра! На пълна кръв ще умре. Жикам, сади се. Направо съм. И колко шанса имаме да спечелим? Къде пише шанса, бе? Няма, не пише никъде, не лъжи! Ще лъжа хората, не лъжи хората! Нищо не мога да ги заблуди. Е ли ба? Не са прости като някои хора. Трябва да ходим за маймуната вече, въпреки че съм 4-то ниво. То аз съм 5 пък. Не си 5. Но, съжалявам. Ти си много си грозен на картинката, да мога да кажа. Как съм взех кил? Как взех кил? Пиши, сега че съм взел кил. О, не ме обстрелват един плъх и един брадатко. Не знам как взех кил. Един плъх и един брадатко ме обстрелват. Защото е да ти лошо.
Аре, идвай! Какво? Идвай! Аз и да идвам. Набием ония за маймуната. Няма да пят да стъпа маймуна. Аз съм си. Тук става нещо. Ти къде си? Маймуно? Вкъщи съм. Какво беше, ма? Ти какъв си? Рук. Лъжеш, ма. Аз съм човек. О, всичко, което съм вярвал е било лъжа. Не съм човек, аз съм като поц. Безсрамно, трябваше да го знаеш. Аз сме приятели. Вече не можем да сме приятели. Аз пък съм лисица. Не, ти си катерица. Лисица! Той е лисица, не е катерица. Фоксбой, не знаете ли лисица? Не знаеш ли катерица? Човека катерица. Ще щупим колата с моя приятел. Не, Батман. Да живее Батман. О, руснак. Той дето взе кил е руснакта, знаеш. Не, Николай. Николай, моето момиче! Моето момиче! Е, скоро. И ние ще играем и коя игра беше уназе? Наполеоник. Да. Доларс. Разбрах, че да среща от 5, тъй ли? 5,5. И че Теодор ще оказал на майка си от 5. Защото е 5,5. Той не знае. 5,5 е, 5,5 е, да, 5,5 е наистина. Борис, представи това у мен. Какво? Ти беше майка ми, която говориш. Не беше война или някой съквартирантка. Съквартирантка беше, той лъжи, той е гаджета. Аз съм на 12 гаджета на 37. Лъжи, ние на 12, той е на 37. Той лъжи, той е лъжец. Той е кондио. Наркотици сам. Не ме слушайте като съм в наркотици. Николай! Николай! Ами много ми се играе с игра, ама кола пред той ме накара. О, зе кил! О, кой взел кил? Зе Зе кил! кил. Боже! Бастиан умря. Щяха да ме убият малко. И аз бях на малко. Просто оня го пресрещах и го убих. Изяде ли го? Да, изплюскал го. Изплюска го. Не ми трябва малко помощ, ако може. Няма, за дебилите хора помощ няма. Аз не съм дебел. Вярно. Някой да не лефна играта е. Чихио не го виждам на мапа къде. Що е в базата си седи момчето, бил мъртъв до сега. Сега е излязъл и аз не знам. Ние изчупихме тук количката, ела да почнем следващата. Убих Николай 20 пъти. Браво. Май играе добре с рук. Нямам за ти представа, аз играя най-много с локци. Ще умра за първи път, май. Не, за втори. Ау, заболяма. Николай, не ми се прави момче. Убихте няколко пъти, ще те убия пак, ако трябва. Не ми се прави момче. И как пропуснах с стъпата ми стрела и замина на лайно. Чакай да видите епичното пропускане. Те ще са казва клипа, епичното пропускане. Мой клип се казва голямата лисица. Ма не си лисица, ти си катерица. Нищо, голямата лисица и тя е малка. Въпреки, че ти викам Борис, пак си лисица или Фоксбой да бъде. Имам една друга такова тема. Ще го кръстя такова, монтьора. И че той не е сам монтьор. Монтьора? Монтьора, че той е истински монтьор. Аз ще го кръстя то с лъкчо. Той е монтьор. Моята лъкчо. Ти се каза лъкчо. Ела да ми помагаш, тук е Николай плъх. Аз там мразя. Що? Защо се пишеш рук? Защо се пишеш рук, а не Томарлев? Защото съм рук. О, не, Николай, не ми заправи. Тук има трима човека, ако очакваш да ги избия всичките. Не съм най-добрия с рук. Цели го колата, гръмни го тос. Гръмни тос в устата. Аз идвам той човека са маха цигани. Ти ела при мене. Трябваше да се рекална, бях на малко, идвам при тебе. Къде отиваш? Стой. Виж аз лета.
Имам ултимейт, птичката. И аз, охо, аз кога имам ултимейта? Аз съм от тя. Вижме ултимейта. Ти ли беше? Да, някакво лазерче мазно. Ще трябваше да го използваш? Не знам. Колко време се зарежда? 80 секунди. И за кой трябваше да го използваш? Може и да би много демидж, аз стрелвам гълъб, ама нищо. Пак ни пречи. Ади идвай, бе, къде отиваш? И Коледа пак дошла е. И аз отивам в джунглата, дошла е. Не отивам, чао. Да ги бимба! Ади... лагно. Първият ми е лак от 4800 години. А мен не ми лагна още. Аз на Борис на Воксбой никога не му лаги. Ще умре, мамо! Мами, умрях за първи път. Аз ще умра, За майка. всички има първи път. Аз съм имам 4 от 1, това е много голям резултат. Нали смисъл? Аз имам 2 от 1. Аз имам Ама сам си ги взехте с 2 кила, ти помагане имаш. 4 помагания и едно убийство. Защото те убият пак. Измъкнах са. Парти. Не се рекавай, бъди мъж и отиди да го набиеш. Напляскай му допенцето. О, не! Цели 11 минути аз да клипа свърши, няма да сме повече О, от не. ти беше. Сигурно са. Какво се рекалнах? И те убиха. Не са ме убили! Потребители, той лъжи. Аз никога не лъжа. Ой, кондио е лъжи! Кондиовците лъжат. Кондиовците не лъжат. Кондиовците лъжат. И героя може и да е кондио, ама аз не съм. Кой? Героя, кой? Аз чух герой. И герой не е кондио. Тако, на мене ще се прече. Курво, еламичко е, курво. О, Томчо Бомбончо Псувай в взема шенкъл. клиповете, ма! Не псувай в клиповете, ма! Ще кръстя клипа. Ремонтьор плюс Тома Рекс псува плюс вебкам. Плюс, стрелче. Да, плюс стрелче, ще е клипа. Стрелче, велика Пише името. стрелец. Хейл, трябва да ме папаш до целя. Добре. Имам 11-то ниво. Аз го направя. Тя танк е бот. Да умра ли от кеф или да пукна от кеф? Кой от двете? Аре да ходим да бием маймуната, че тя дебела. И добре, ади. Ето го потребители, то с рук. Ето сега го следваме. Рук ли? Да, следвам тебе. Ти не си при мене. Ама нали, като цъкна мапа и тъму да. Аз не съм рук. Пазете се от и циганчи. Може да въоби всеки ден, всяка нощ, всяка секунда от времето на Конди. Чакай да те пиша. Да пиша ли? Какво пише? Чакай. Я ще пиша. Как се пиши? Аз не задръжва в грешен бутон натискам. Напарай! Напарай, Борисе! Ултимейт! Не, Бастаян! Николай! Аз съм махам. Николай, да максам. Давай, напарай го, бе, Борисе. Що чакаш? Що че умре? Изкара да изляза на едно кръв. Чао. Чигам се. Моят клип стане много забавен. Моят клип стане много забавен. Чао. Аз съм храсти. Той сега ще се рел красти. Те ли ще правим цялото време? Ще чакаме да се върнем крафта и после. Сега не можем, много сме малко. Чайте ми, взимаш ли се? Да, имам някаква ракета леко там. Някаква ракета леко там. Ти видите ли атака? Астрекана вкъщи. Томи, ела да ти дам нещо. Подарък. Нищо няма ми даваш. Ела да ти дам подарък. Ела бе! Къде си? Знам. Оф! Къде ходиш, Ади, така знам. Ето подаръка. Dancing! Ое, танцувай се! Седям да пушва бомби. Вземай! Няма да ти взем дансинг. Ела, виж кой ще дам едно усмихнато човече.
Бомба! Красота. Виж как си клати. От си Кажи на къса. тия хора как го клатиш, как го клатиш. Лапинцето го клати, е. Някой 10 ли умря, ако ще правим сега. Мама мия! Донте! Мама мия, папа изгуби пари, Тук има още едно такова, дед го клати. Ти колко такива мога правиш? 100 милиона. 100 милиона. И аз искам да мога да правя 100 милиона. Колко мана? 60 хиляди. Не е вярно, не лъжи! Атак! Оте взеха маймуната. Не мене! Щупих му. Дай нападай, бе. О, не. Трябва да щупим тъс маймуна. Трябва да щупим. Разбра ли, ма? Трябва да щупим маймуната. Виж колко е, колко малко е щупена маймуната. И щупихме маймуната. Кой уби? Не. Кой уби? Никой. Ма то не трябваше ли да пише кой уби, мама? Не, то не пише при нея. Теля. Ти като барона в лига, ама само че барона ти дава бъфа, не ти дава майно. Да. Да, някаква маймура да ти ходи по дирята. Си едно бурил. Тонито може да снима на някаква херо, ама на мен просто... Херо ли е? У нас херо, каква беше тя? Коя бе? Просто не ми се играе, не игра. Извинете. Киас Хирос ли е? Да, бе. Да. Не, аз си стрих тъпа. Сигурно я знаете 100%, тя е. Не знаете. Стара 188 години. Чок прос. Бен чок прос, обърках Този съдите. бен чок прос. Не, там някакъв чок прос. Някакъв прост човек. То си 10-то ниво. Але, това са по-голямо ниво. Не, Николай! О, лазер! И нищо не направи. С лазер трябваше ли да направи нещо или не? Не, тъй просто за бани. Ползвам апарата ми, ще те спася. Спасих това. Николайчо! Пак пропуснах. Сега смятай да оцеля нещо, нищо не оцелих, Мами. Къде ще? Нападам! Имаш и някакъв позираци. Бастиан, да пукнеш за но! Да, но ама надале. Да. Значи, монтьор, Не. Томарлекс. Монтьор Томарлекс. Ще го кръстя монтьор, Томарлексуа плюс уебкам. Плюс, големия плюс. В KFC си взимаш още едно крилцо, ако ползваш 10 ля повече. Големия плюс. В KFC ли? Да. И който е KFC? Аз така дума не знам, не познавам. Аз KFC как? тако с нищо ни познавам. Аз после Излетях напред. Знаеш, то с магони, аз стрелям куха назади и после почвам да бягам. И после я скачам, после я хващам. Аз пъс едно братва, с него се пази. Си ли опасен ли? С него се пази, че е братвата ми, заповядайте ето. Аз пъс едно братва, е такос. После виж за клипа каква е братвата. Ще гледам клиповете, всичките клипове, много ти обичам клиповете. Сега ще стрелям един гълъб и ако оцеля. Не знам. Ще стрелям през целия, ама ако оцеля, вас те доцеля. Чакай, не го нападай, не го мести. Ще опитам да го оцеля с ултимейта. Добре. 361 скоп. Изстрелях нещо. Ако видиш някакъв гълъб да лети насам... И после умря! Нищо не оцелих. Ако бях оцелил, смятай. Смятай, ако бях оцелил. Браво. От края на базата до къде. Ако бях оцелил, взех и ти откраднах кила. Мали, ще се зарадвам като дядо, който си получи играчката. Къдя Коледа ли? Не, като дядо, който си получи играчката. Дядо!
Къде коля, който си поръча, който си донес там. Не, Николай, не дете момчето ми. Санта Клаус She's coming to town. He's making a list. Checking it twice. He's Santa Claus is coming to town. Имам подарък. Ти ми хареса. Не, дабл. Иска да натискам дабл. Беше готино, нали? Дяра как летя? Ти ме измами. Ама аз умрях ли ме? Да, ба. То циган Бастиан ме уби, циган да го харесам аз у майка му. Да го бастянам. Ще го бастяниш ли? Да си гледат едно простата книга да гледа. Да си гледат топлата мърсна книга. Да. Може да игра с от другата игра. Е? Май ще стане повече от половин час играта. Май. Доста бавно ще се качва. Ти още почваш от начало всеки 10 минути, тут снимаш с бандика. Не, просто аз после ще ги слея с Кантасията, ще ги слея всичките клипове. Не ни почваш. Не е смисъл ще ги... Аз за всяка... Аз снимах 3 клипа. По 20 минути и сега 3... И сега и това ако са 10 минути. Ако и сега свърши и по 10 и още продължаваме, значи играта е 30 минути. И аз после ще ги слея клиповете. Сериозно, направо ще го качвам колкото той. Не ми пука. Много кефи да летя. Значи виж какво правя. Гледай. Значи, се няма го правя. Ще го паса. Ама ме набият, ме! Виж какво правя. Стратегия 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бастиан, да пукнеш да мама. Мама ти. Мама ти е хубава. Мама ти. Оцелих. Yes, мама ти. Мама ти, бе, момче. Мама ти. Николай. Моето момиче. Какво си мислиш, че правиш? Не. О, мъка ти беше близо. Близо от панталони. Ой, не беше близо, той беше. Аз мам виж с вода до мене. Що? Защото ти е по-забавно. Как каза, защото е по-забавно, като циганин. Санта Клаус is coming to town. Аре, ето си храня, али се свършва, ай че ми да скуча. No. Реди. Аре да ходим да бим маймуната да ходим. Да, ади. Тук ми чак да кажа, стои. Санта Клаус is coming to town. Извинете, ако О, тя сте е много слушали малко лагър. маймуната. Някаква е източила маймуната и сега не я взехме. Теля. Ми няма я маймуната, случай. Тихо, ма. Извинете, че преди малко ми лагна. Не знам, що ми лагна. Съм Санта Клаус Аз съм най-мощният- coming Аз to съм town. най-мощният компютър в света. Добре се знае, да, точно така. Най-мощният. Фак. О, ти откъде искаш да дойде от топ? От мидър или от ботъм? От ботъм. Да, от мид. От Те не. най-добре. Мид е най-пушната. Дади, аз секнах мид. Майка ти потката стара. О, всички мид. Маймун се казва, не маймуна. Аз ще си купувам, кот ми падне. Santa Claus is coming to my moon. Дай маймуна, дай, пожалуйста, уби го този, уби бе, дай смачкай го бе, дай маймуна. Удар! Как умряхме, маймун? Маймуната Това път не... ни беше и Бастион. Не ме защити, кой беше? Ау! Ще ревеш ли? Много. Плачем. Оцелих някого! Майко, това е най-добрият живот. Най-добрият Живот! Най-добрият живот в света! Да. И маймун! О, не оцелих. Не успях.
Провалих се. Провалих живота си. Може да спирам. Санта Клаус is coming to town. Аз спирам клипа, че много тъпо стана. Ай, чао, Няма потребители. да го спирам никога. С никога. Доскоро той беше от мен, аз съм фокбой. Завинаги, доскоро завинаги. Фак. Сега излизам от играта. Аз бягам. Ще обработя, този тъп клип. ще обработя клипа и При мен адските му в мета не вижда ако натискам. при мен е адски мръшава, курва да еба. Кой ги казва тези неща само? Как може такива странни духове да има? Да, наистина. Как Я се ви чудя. Аз ще свърша да си игра, даже и без тебе. Ти без труд нищо не правиш. Аз бях. Какво казвате? Го е срам. Ти без труд беше най-слабия в отбрани. Такива неща не искам да чувам от тебе, дух. Не искам да ги чувам. Ще рева. Santa Claus is coming to shit. Душет. To shit. Ако не знаете английски, няма да го кажа. Срамно е. Вижда, че съм много добър с рук, най-добре. Имам цели 5 кила и цели 4 умирания. Най-добре. Няма да намерите по-добър в целия интернет. Целият интернет. Сега още един кила, там че по-добре за кила. Не, аз няма да стъбна. Аз си снимам. Оцелих, там че му бонче оцели. Он е дебиля? Не, С коня? не. Всичко, което съм вярвал го. Тя трябва да чакаш да свърши играта. Не. Федърстон! Балтияр. My God, don't you miss a kill? Не знам, що е изгасено. Не съм медиум. И тока спря. Здравейте, потребители! На нещи потребители на VBOX, здравейте, какво правите? VBOX е тъпа! Тук ти спря? Не. Спрямо то. Изгоря лампата. Почти бихме. Ами... О, не стана 30 минути всъщност. А? Не стана 30 минути. Това е с няколко минути си игра. Това Как е доста малко всъщност, у нас беше при по-кратко обаче. Как се казваше он да си игра? Коя? Mountain Blade на Napoleonic Wars ли? Как? Mountain Blade на Napoleonic Wars ли? Mountain Blade, да. Как се казваше? Омага, направих една атака и Томи, почти целя как се план. казваше? Как се Коя? казваше? Да се садит ми викаш. Mountain Blade на Napoleonic Да, Wars. как се казваше играта? Mountain Blade на Napoleonic Wars. Да, не, как се казваше играта? Mount and Blade. Добре, как се казваше играта? Не го казвам. Кое казваш, бе? Как се казва играта? Ето да си умен човек. Че искам да добавя някакви лапите и ще снимам клип с трол. Аз още съм свършил моя. Аз ще снимам трол. Ще да са правили на Батман. Може би, ама... Може Трябва би. да намеря някакво лапи. Аре, брати. Да, имам брат, който има имена. Лаг. Слаг. Ако си стреля на там птичката, ще литне. Как вика, да, имам брат, който е маймуна. В играта ли е маймуна? Ако могат да оцелят никого. Ще се опитам да оцеля някого, докато съм в движение. Що? Оцелих! От 50 км оцелих. Най-доброто постижение. И го уби. Не го убих. Ама го оцелих. Ценещ.
На колко е малко само... На колко е само Колко малко... имаш? На колко е малко... Колко Да, имаш по математика? убих, нали, използвах си ултимейта върху него. Ти колко имаш по математика? Николко, мен не ми проверих траката, да те яд. Браво. Знае, телевизора е заради майка ми. Николай. Кой каза той? Кой каза Николай? Ти ли каза Николай? Разкрит съм, фак. Разкрих то. Сега не можеш да избягаш с спада. Какво каза? Не можеш да избягаш с спада. Трябва да сложи субтитри, че не се чува. Не се чувам. Най-хубаво. Аз съм чувам по-добре от тебе. Поема за Ема. Предаването за Ема. Време е за Ема. Кой иска да играем на Ема? Най-мак ли? На Ема. Ей. Стой, аз имам две руни. Около мене. Две руни около мене. Къде беше този филм турския? Забравих ми. Титаник. Малтен Титаник. Бе, Титаник Ларс. полицейски улици. Какво беше там? Полицейски улици. Не, те ще вземат поимената, за да имат... Не. Успях. Не успях да избягам от съдбата. Вентило? Ма те поне, моите сега знаят, че ще отидат да вземат поимената днес. Вентилош? Не, много съм добре аз. Много съм добре. Коя игра? Човек, аз пиша Mountain Blade, а пък нищо не ми излиза. Ми играеш, ще го пишеш. Излизат ми само нали, Blade, Fire Sword, Fire Не виж ли Sword. първата Warband на Наполеоник Ларс? Нямам такова нищо. Нямам. Нищо май бос. Победа! Спечелихме! Чукче! Потребители, в днеска